Здравейте, посетители! Това е един сервер, в който влезнах. Не е PvP. От началото, както гледате, ви дава китове. Китове и аз казвам. Нека ви разведа. Nether портала, гледайте колко яко са го направили. Тук трейд. Това мисля, че... Не знам какво е това точно. Ето, гледайте. Тук има най-различни портали. Първият е за коледен паркур, втория сега ще го видим. The Gate Destination. Ама явно това е нещо коледен, не знам, не мога да влезна. Също мога. Тъй чудно. И тук яко е цяло. Така, сервера е Survival. И надявам се това да е вашата приятна игра. Довиждане от мен.